Битката с огъня е в района на Струмяни, където във вторник бяха евакуирани близо 120 души от две села. Очаква се днес в гасенето да се включат и самолети от Швеция. Каква е ситуацията тази сутрин с борбата с пожарите в Югозападна България? Антон Чавдаров, включваме с последна информация. Тони, добро утро. Добро утро, здравейте. Ами ситуацията не е по-добра от вчера. Надявам се да е по-лоша от утре, защото наистина пожарът към момента продължава да е активен на много фронтове и все така застрашава някои населени места. Последно разбрахме, че отново пламъците са се насочили към село Кърпелево и горските служители, заедно с пожарникари, доброволци и военни, правят всичко възможно да осигурят достатъчно добра ивица, която да запази селата от този наистина много тежък пожар. При нас е Венци Янев, кмет на село Микрево. Господин Янев, вашата информация каква е? Каква е изобщо обстановката горе? Вие редовно се качвате, за разлика от нас медиите, защото знаем, че за нас няма достъп поради така мерки за сигурност. Информация е това, че в момента Кърпелево е по-застрашената част, защото вятъра променя посоката на северо-запад, посока Сибитли, и тогава вече обръщането на вятъра помага пожара се пренесе по-бързо към село Кърпелево. Затова са насочени повече силите натам. За сега се мъчат горско стопанство, Сандански, Струмяни, всичките горски са на терен. Изпращаме нагоре подръчна техника, мотики, лопати, каквото можем, за да може да помагаме и да разпределяме хората, да ги разтегляме в ивица, за да може да предпазиме отиване на пожара към селото. Полосата се прави с булдозър, за да може да хората се движат по-спокойно и да предпазват огъня. Ако говорим малко за тази система за ранно предупреждение, получиха ли всички хора на време този сигнал от BG Alert? Защото ние разговаряхме с хора, които казаха, че телефоните им по никакъв начин не са реагирали. Да, имаме информация и ние, че не всички получават обаждане по системата. Не получават сигнал такъв за предизвестяване. Специфичния, да. Да, и много хора по терена нагоре нямат и достъп до него. Няма връзка там. Дали мобилно, какво е причината, не знам. Как се процедира с тези хора? Кметският наместник отива на място. Той е БГУ. Друг начин няма. Само на место. Каквото може на место да се направи, да могат да се извадат хората, ако се наложи всичко на тичане и на ходене. Разчитаме на физическа сила. Вашия телефон лично извибрира ли? Не, за момента не. Нямам даже още не... Не съм... Този ден, когато беше евакуация. Не. Нямам обаждане, няма. Добре, господин Янев. Може би да споделим и аз малко впечатление от това, което видяхме с очите си в деня, в който системата на BG Alert се задейства. Тогава наистина не на всички телефони бе получен по едно и също време сигналът. При мен лично сигналът дойде, докато влизахме в село Кърпелево, тогава извибрира телефонът ми. На друг човек от екипа ни, на оператора, пък телефонът му извибрира, може би, час и половина след това. Местните хора пък ни разказаха, че техните телефони въобще не са дали никакъв сигнал. И още нещо любопитно, което се случи. На отиване към село Кърпелево не срещнахме абсолютно никого. Селото наистина е доста слабо населено, с едва около десетина души. На връщане обаче, когато вече се евакуирахме заедно с хората, тогава вече след сигнала на БГ Алърт, страшно много хора тръгваха към селото, за да проверят къщите си, домовете си, близките си. Тоест, получи се една ситуация, при която сигналът от BG Alert по-скоро привлече хора към село Кърпелево, а не ги евакуира по най-бързия начин оттам, именно защото хората, щом разбраха, че има пожар около селото, решиха да отиват да проверят домовете си, къщите си, градините си, близките, който има, така че наистина една така любопитна подробност, която може би е така показател и за менталитета на българина в такива ситуации. Да, благодаря на Антон Чавдаров. Беше наистина любопитно това лично впечатление. След като кмета на село Микрево не е получил предупреждение от BG Alert, поне да се надяваме, че клисаря, този, който удря камбаната, за да възвести, че има пожар, да го получава бързо, разбира се, в това в сферата на шегата, дано пожарите бъдат потушени. Сега от Стара Загора ще включим кмета на града, Живко Тодоров, който се оказа единственият градоначалник, който има кодовете за достъп до системата BG Alert. Здравейте, господин Тодоров.
Здравейте на вас и на вашите зрители. Сега, двама души от вашата администрация ще бъдат обучени. Началника на отдел опазване на обществения ред и управление при кризи и служител по сигурността на информацията към същия отдел. Само тези двама души ли ще имат достъп? Така. Само тези двама души ли ще имат достъп или и вие ще имате достъп до системата BG Alert? Те ще имат кодовете. С заповед това са двамата служители, които са определени да боравят с тях. Това са и служителите, които ще преминат специално обучение, което очакваме от Главна дирекция пожарна безопасност да бъде назначено и съответно да могат да преминат през това обучение, за да могат да бъдат компетентни. Самото съобщение ще се формулира от тези двама души и ще бъде съгласувано с Главна дирекция пожарна безопасност. Такъв е реда, който е определен с наредбата. А знаете ли колко време продължава това обучение? И докато не се обучат, отново ли противопожарната служба ще има право да изготвя текста на съобщенията и да ви го подава за одобрение? Точно така. Докато не преминат нашите служители обучение, те няма да имат право да изработват такива съобщения. Очакваме все още това обучение да бъде назначено, да бъде определена дата, за да се проведе. Може би са изчаквали да се съберат повече кандидати за това. Ние заявихме още през април месец, веднага след влизане в сила на наредбата, да бъдем обучени и да можем да боравим с тези съобщения. Аз самия при свои пътувания в Брюксел, когато се е налагал и във връзка с зелената сделка да правим срещи. Когато телефона ми се регистрира в клетката там, и до ден днешен включително получавам съобщения за различни така нарушения на обществения ред, които могат да бъдат притеснителни за хората. И съответно това дава една възможност на гражданите да имат много по-адекватна реакция и да се предпазят от евентуално бедствие или атентат. Знаете, че това го има и да. В европейските градове. Това е много любопитно. Надяваме се при нас да няма, разбира се. Много е любопитно, че вие сте заявили още април месец, а сега започва август, още обучението не е стартирало, но много интересно. От тук нататък други трябва да отговарят по този въпрос. Да ви попитам, тъй като изготвените съобщения, какво точно ще получават жителите на Стара Загора, ще ги изработват тези двама ваши подчинени. Но МВР ще, ще ги одобрява централно. Това отново няма ли да забави пращането на системата и изпращането на системата и има ли протокол точно при каква ситуация се натиска това, условно да го наречем червено копче, защото надали е червено и надали е само копче? Това е по преценка на кмета, съответно на хората, които са на място, в зависимост от ситуацията, нейната сложност, разбира се, и колко тя застрашава населението, тъй като не може на тази система да се използва безразборно и да всява паника сред хората. Тя трябва да бъде наистина в случаи, в които трябва да бъдат евакуирани или уведомени хората за предстояща опасност. Така че мисля, че с този контрол се предотвратява именно това. Да. Защото ако се даде само на кметовете, от друга страна знаете, че биха могли да имат и обратния ефект, да се изпращат много сигнали, които са без необходимите обстоятелства. Тъй като ми е много важен следващия въпрос да ви го задам, предстоят ли ви разговори с КРС във връзка с тези отговорности на вашите двама служители, които ще бъдат ангажирани с системата BG Alert? Не съм сигурен дали наредбата изисква това, но ако е така, ще имаме съответната комуникация. Това, което по наредба знам, че ние трябва да направим, е да изготвим съобщението, да преценим ситуацията, да уведомим Главна дирекция пожарна безопасност, те да ни одобрят съобщението и вече да бъде пуснато в зависимост от опасността, която предстои. Да. Не ми остана време да ви попитам за една любопитна новина, която пък в моето предаване Офанзива Емил
Димитров Ревизоро каза, ако може само в едно изречение. Той каза, че състоянието на язовирите Копринка и Жребчево, което е в Стара Загора, е така доста сериозно, липса на вода има. Жребчево е за напояване, Копринка е за водоснабдяване. Можете ли да добавите нещо? Така ли е? Наистина има ли проблем с пълнотата на язовирите? Като цяло тези язовири не са на територията на община Стара Загора, но въпреки това ще кажа следното. Тепърва предстои да берем плодовете от засушаването, което се получава през последните години, и много населени места ще останат без питейна вода. Затова държавата трябва да помисли много сериозно за финансиране на проекти, с които да бъдат построени включително и нови язовири на места, да се направят и нови сондажи през ВИК дружествата, така че трябва да се отдели една доста сериозна сума и да се направят проучвания за това. Абсолютно прав е вашия събеседник, Ревизор, който е казал това. Нивата са ниски наистина, но още по-големия проблем е, че бъдещето показва засушаване и температурите стават всяка година все по-високи. Благодаря. Това е причината и за пожарите, между другото. Благодаря, Живко Тодоров, кмет на Стара Загора. И аз ви благодаря. Да ви пожелая на територията на вашата община да няма пожари до края на лятото. Благодаря на Живко Тодоров и успешен ден му пожелавам. Продължаваме темата за пожарите.